Здравейте, Здравейте хора! Сега ще правим Clash of Royale. И ще видим какво ще правим някакви атаки. Ще такоми и таки. Направо да започваме. Стигнах арена 6. Тан-тан. Тан-тан, да ще сложим невидимо нещо. Сега трика е, вижте сега, гледайте. Без трик ever. Magic трик. Опа. Бум. Бум. Стана бум. Как служи грешната факна карта. Добре сме, живи сме. Давай. Добре. Ой, той слуга факън гиганта, окей. О, това не е добре. Аре бе! Най-накрая. Давай, бързо, гоблин, всичка! Спарта на него. Еми, той ще бъде победен. Бум! Бич! Get up, мои. Ти с мен се сравняваш, Добре, много ми върви, като снимам. Сложим защото той паре голям. Не, няма да слагам Лизард. Така че, Спарта на него. Фак. Провалихме се. Добре. Не ми взема, ако да ми четкувата, но... Давай, my friend, come here. Say hello to... Fuck. Say hello to nothing. Fuck. То ми направи голям демидж на кулата. Фак. Не става добре. Това съм забочил ми. Че тръгнахме атаката на там. Трябва да го мисля по някакъв начин да сложи нещо. Ако сложи миньоните... Или барберените, което е много по-добре. Омага на 99 носта. О, не, мамка му, фак! Не, моля се. Бъди милостен, аз съм милостен, бе, виж. Фак. Трябва бързо. Давай, наби малко хит. Не, фак.
Пак. И да, няма как да го убим. И дори една купа не му вземахме. Майко. Точно купим дек, защото е добър. Не сложа това, защото помага много. На коня да сложа, аз не знам на какво да го сложа. И сега, фак. Ма това трябва да остане къде си уизърт. Аха, да. Мисля дали ще стане мир. Мир ми трябва. Фарбо. Не ми пука. Казвам добре. Пак два гиганта атака. Ще направим веднага, защото тя е много ефикасна. Така. Перфектно. Не е перфектно. Къде ми е това? Къде ми е живот? Къде ми е всичко? Това ще вземе. Давай, удри, моля се, удри. Фак. То не ми... Не, няма да го позволя. Добре. С Спарта! Давай. Да, браво. Гордея с теб, Браво. Антон, с Спарта. Get ready for attack. Мамба. Фак. Само миниите не могат да ни спасят гигантите. Само миньоните. Фак, и той сложи миньони. Имаме една такова, да се възползваме да не ни взима поне една. Да не взима коледа с пес, поне една да ни вземе. Добре. Добра атака, добре. Мъгъл, на колко стана това? Ще трябва да го харгасам. Не. Давай, дайте, унищожете го, моля ви се. Мамка. Фак. Би го. Аз забрах, ще му взех втортко. Добре. Бих. Победа. Сладка победа. Абсолютно нищо. Аз нямам голем, искам го, това нямам го. Какво мога да апгрейдна с 1000? Имам Royal Giant. Фарбола. Той е нужна карта, така че... Какво да направим сега?
Това е така да направим, то няма какво да сложим. Много категорност на мамицата ти, фак. Трябва да удариш колата. Браво, бе! О, не! Не! Защо, мамко? Го. Добре. Бум! Го, барберени го. Let's do this. Удряй, давай. Браво. Ще го харгасаме ли то са? Ще го направим на фасул. Фасул, мама. О, фак. Трябва да му унищожим задължително роджене. Добре, направихме го. О, фак. О, не съм видял. Hulk Rider, давай. Do it. Do it for your family, for your life. Давай унищожите роджа. Давай. Не! Ти базикаш ли с мене? Ти как бе? Значи това се изнервих сега. Как бе, бабе, фак. Много съм зле. Мразя тази игра. Тая хиперта по тази игра. Чао, хора. Ще се видим. Не знам кога да се видим.